Дами и господа, ladies and gentlemen, на вашето внимание днес ви представям Негово Величество Ферари Поросанг. Нека да започнем нашата приказка отвън. И въпреки, че Ферари казват, че това не е SUV, Ферари Поросанг изключително много напомня на такова. За Ферари това е 4-местен, 4-врат автомобил. Отпред наистина много ми харесва. Ферари доста са си поиграли с аеродинамиката на автомобила. Тук има въздуховоди. Това са дневните светлини. Ето го и фарът. Продължаваме с въздуховод, въздуховод. Так му си помислих, че емблемата на Ферари е на капака, а то се оказа, че е на предната броня. Но кой да знае. Също има и много красива табела на кончето, която се намира на тази уникална решетка. Искам да ви разкажа още за аеродинамиката на това уникално Ферари. Имаме въздуховоди. Тук в тази част, изчезна ми ръчичката. Разбира се, тук отгоре. Вижте този. И съответно има същия от другата страна, близо до предната броня. Джантите са просто брутални. 22 инча отпред и 23 инча отзад. Отстрани също имаме доста голямо лого на Ферари, но пък погледнем ли колата странично, доста наподобява спортен хеджбек, така че може и да не е SUV. Вие какво мислите? Хеджбек или SUV? Минаваме отзад с така емблематичната за Ферари Поросанг задница. Вижте стоповете. Абсолютно изящество. Тук също има въздуховоди. Както знаете, въздуховодите, колкото са повече, толкова по-добра е аеродинамиката при автомобила. Цялата броня задна е от карбон. Изключително олекотена е. Генерацията, между другото, не съм виждала такава. Ще я видите и отблизо. Тук имаме много красивото лого. А сега да видим какво се крие в багажничето. Так му си помислих, че има подарък за мен, но, уви, оказа се нещо друго. Елате да ви покажа какво изящество се крие тук. Всъщност това е кутията, която държи ключът на вашето Ферари Поросанг. И нека малко да поговорим за характеристиките на колата. На първо място, капакът се отваря наобратно. Разполагаме с V12 6,5 литров атмосферен двигател, който ни дава 725 конски сили. Ускорява от 0 до 100 за 3,3 секунди, а максималната скорост на това Ферари е над 310 км в час. Вече се чудя коя точно екстра да ви покажа първо и затова реших да се спра на вратите, защото са много интересни. Задните врати се отварят по един много специфичен начин, а именно точно този. Вуаля! Изключително много ми харесва интериорът на това Ферари. Страшно впечатляващ е, когато влезеш вътре, почти те оставя без дъх. Малко е взаимстван от SF90, което съм ви показвала преди. Искам да ви покажа. Давам я на контакт, за да може да видите огромният дисплей, който е за улеснение на шофьорът и нещо, което ми направи много
интересно впечатление. Това е дисплеят за управление, който се намира до шофьорското място. След малко ще ви покажа екстрата, която са измислили Ферари, а именно това, че от моето място на шофьор дисплея до мен аз лично не мога да видя, за да може шофьорът да не бъде разсейван по време на движение на колата. Една много важна екстра, която не искам да забравям да ви спомена, това е, че за първи път в Ferrari вече може да се възползвате от Apple CarPlay и Android. Седалките в това Ferrari Purosangue са изцяло нов модел, изцяло създадени специално за този модел. Доста спортни са, а когато ги свалите изцяло на земята, долу ниско, колата дава усещане за всички спортни Ферарита до сега. Целият климат контрол е изключително иновативен за това Ферари. Когато натиснем този бутон, вижте как се показва. От тук може да управлявате климатичната система в целият автомобил. Вратите на този Purosangue се отварят доста наподобяващо като тези на SF90 чрез бутон. Това е водещата част в Ferrari Purosangue. Супер интересно е, защото чистачките, фаровете и почти цялото управление на колата, както и мигачите и скоростите посредством тези огромни лостове, всичко се управлява през волана, плюс старт-стоп бутонът, който вече съм ви показвала в SF90. Това са мигачите, а от тук се управляват фаровете, от тук се управляват чистачките. Много е красиво, защото цялата кола е направена от алкантара, както и средната конзола, така и вратите и целият таван. Това е много голямо преимущество при тези автомобили, защото не се драскат. Имаме добре познатият лост за скорости, който вече съм ви показала и той е доста емблематичен за Ferrari. Тук са скоростите и нещото, което би ви било доста интересно да ви кажа, че това Ferrari има Launch Control. Отзад седалките са също спортни като отпред. Колата е доста широка, имайки предвид, че говорим за Ferrari. И тук ме навежда на мисълта, че всъщност тя наистина е SUV, колкото и да го отричат. Разбира се, USB изводи за зареждане на вашите устройства. Климатичната система е като отпред, когато е активирана, излиза от тук. Това са бутоните, които управляват задните стъкла. И нещо, което смятам, че ще ви е доста интересно. Вижте как са направени къп-холдърите на автомобила. Седалките са снабдени, както и предните, с подгряване и обдуване. Това е един невероятен панорамен покрив. Не защото го няма в други автомобили. Напротив, когато го погледнете от тази страна, той е изцяло затъмнен. Изсветлява се от един бутон, който се намира в задната част на автомобила и става напълно прозрачен. А всъщност, освен че са много красиви, задните врати се затварят автоматично от този бутон. Виждате ли? Без никакво усилие. Ако искате да използвате целият потенциал на това Ferrari в задната част, екстрата, с която разполагате, е следната. Задните седалки падат автоматично напред. Всъщност, мили хора, днес ви показах един изключително рядък автомобил. Рядък е не само заради изпълнението си, а и заради цената си, която варира
някъде около 700 000 евро. За повече такива видеа, за повече ексклузивни автомобили, знаете къде да ме намерите. Ще ви очаквам в моите социални мрежи. До скоро!